Днешната история е за един мъж, който изгубва всичко, което някога е обичал, заради една лампа. И да, знам колко абсурдно и странно звучи това, но просто изчакайте до края. Преди да започнем, ако обичате мрачни, странни и трудно обясними истории, тук сте на правилното място. Качвам веднъж или 2 пъти седмично. Ако видеото ви хареса, можете да натиснете бутона «Харесай», като знак, че тази история е докоснала и вас. Вашата подкрепа е това, което ми помага да продължавам. Абонирайте се и включете известията, за да не изпускате следващата история. Добре, да започваме. Всичко започва в една съвсем обикновена есенна вечер през 2010 година. Главният герой е млад студент, чийто живот се движи по предвидим коловоз от лекции, изпити и мечти за бъдещето. Той върви по позната улица, прибирайки се към дома си, след дълъг ден в университета. Въздухът е застинал, хладен и наситен с миризмата на изгорели газове и влажна шума. Градът шуми около него. Звуци от трафик, далечни разговори на минувачи, миризма на мокър асфалт. Докато върви по тротуара, той се засича с един огромен мъж. Масивен, бивш футболист. Човек, чието тяло излъчва напрежение и потисната агресия. При разминаването, раменете им се удрят тежко. Случаен сблъсък, каквито се случват хиляди пъти. Студентът спира, опитва се да промълви извинение, но не получава шанс. Мъжът се обръща с лице, изкривено от необясним гняв, и нанася един единствен, брутален удар в лицето на момчето. Юмрукът се стоварва в челюстта му с такава мощ, че зъбите му изтракват. Студентът полита назад. В следващата секунда задната част на черепа му среща бетонния бордюр с глух, мокър звук. Той лежи там, неподвижен, а от главата му бавно се разнася тъмна локва кръв. Но в неговото съзнание той дори не докосва земята. Той отваря очи в болницата. Миризмата на антисептик е толкова силна, че предизвиква парене в ноздрите му. Вижда белите тавани, чува ритмичното тиктакане на часовника на стената. Лекарите му казват, че има силно сътресение. Той прекарва седмици в бавно възстановяване, чувствайки всяка пулсация в главата си. След като излиза, животът му започва да тече с невероятна яснота. Той се връща в университета. Помни всяка една лекция. Помни скърцането на тебешира по дъската. Начина, по който слънчевата светлина падаше върху дървените банки в аулата. Помни безсънните нощи над учебниците по макроекономика, когато очите му парят от умора, а единствената му компания е шумът на дъжда по перваза. Помни как е писал дипломната си работа. Всяко изречение, всяка корекция. Помни деня на дипломирането, тежката черна роба, която го спарваше, гордостта в гласа на баща му и миризмата на стара хартия и евтин алкохол на партито след това. Следват месеци на търсене на работа. Помни всяко интервю, всеки отказ, всяко чувство на несигурност. Накрая го наемат в една малка фирма. Помни първия си работен ден, как бюрото му е било леко счупено, имената на всичките си 8 колеги, вкуса на лошото кафе от автомата в коридора. Животът му е спокоен, методичен и плавен. И тогава я среща. Срещат се съвсем обикновено, в една библиотека, в хладен неделен следобед. Той търси книга, а тя стои до същия рафт. Той помни първия път, когато я вижда, как косата й пада върху раменете й, как се усмихва на нещо, което той казва, и как в този момент светът му придобива смисъл. Тяхната любов не е експлозия, а бавно изграждане на доверие. Той може да опише всяка тяхна среща, първата им разходка в парка, когато вятърът е толкова силен, че те се сгушват един в друг. Помни как са избирали първия си апартамент. Малко слънчево място с тесен коридор и скърцащ паркет, звука на ключовете, когато за първи път са отключили вратата. Как са сглобявали мебели до полунощ, как са се смеели, когато нещо не пасва. Помни сватбата им, хладината на сутринта, лекото стягане на костюма, начина, по който ръката му е треперела, докато е поставил пръстена. Вкуса на виното, музиката, която свири за първия им танц, и начина, по който тя го гледа, с любов, която изглежда по-здрава от камък. След 2 години се ражда първото им дете, момиченце. Той помни как я е държал в болницата, малката й, топла тежест и нежната миризма на новородено, първите й стъпки на килима в хола, как я е учил да кара колело в парка, как е лекувал ожулените й колена, как е трил сълзите й след първия ден в училище. 2 години по-късно се ражда и синът им. Сега животът му е пълен. Той е баща, съпруг, професионалист. Изминало е десетилетие. 10 години на рутина, празници, болки и радости. Той познава всеки ъгъл на дома им, всеки звук, който къщата издава през нощта. Помни как децата са се карали за играчки, как е четял приказки преди лягане, чувствайки тежестта на двете малки тела, облегнати на него. Това са 10 години живот, които се трупат ден след ден. Всичко започва да се пропуква в един съвсем обикновен вторник вечер. Децата спят в стаите си. В къщата цари онази тежка, уютна тишина на приключилия ден. Той седи на дивана в хола, а жена му е в другата стая. Погледът му случайно се задържа върху настолната лампа, поставена на малка масичка във ъгъла. Лампата е с червен абажур. Лампата е там от години.
обикновен предмет. Но тази вечер нещо е фундаментално грешно. Той започва да я наблюдава и изведнъж изпитва странно физическо гадене. Забелязва, че светлината, която тя излъчва, не се държи по законите на физиката. Тя не се разсейва естествено във ъглите на стаята, а стои като застинал, плосък образ, като петно върху фотография. Той се приближава. Сърцето му започва да бие лудо в гърдите. Забелязва, че лампата няма триизмерна дълбочина. Тя изглежда като двуизмерен обект, залепен върху реалността. От този момент животът му спира. Обсесията го поглъща мигновено. Той спира да яде, спира да спи. Следващите дни в неговия свят той прекарва седнал на пода точно пред лампата. Жена му е в ужас. Тя плаче, вика лекари, умолява го да се оправи. Децата му идват при него, дърпат го за ръкава и го питат: „Татко, защо не ни виждаш?“ Но той не може да ги види. Защото колкото повече гледа лампата, толкова повече усеща, че тя е по-истинска от всичко останало. Гласът на жена му започва да звучи като ехо под вода. Лицата на децата му стават размити, сякаш са направени от дим. Той осъзнава най-ужасяващото нещо. Тези 10 години са илюзия. Тази къща е декор. Тези деца са привидения. Единственото реално нещо е тази червена лампа. Лампата започва да става все по-ярка. Тя расте в очите му, докато не заеме цялото му полезрение. Червеният абажур се превръща в огромна, заслепяваща стена от светлина, която изгаря всичко по пътя си. Той чува как жена му крещи името му за последен път. Звук, пълен с болка и отчаяние. Чува плача на децата си, който заглъхва в далечината, докато накрая не настъпва пълна, абсолютна тишина. Изведнъж той усеща остър леден студ по кожата си. Усеща миризма на бензин и мокър прах. Чува далечни сирени. Той отваря очи. Той лежи на тротуара. Над него е надвесен непознат мъж, който му крещи: „Не мърдай! Линейката идва! Остани с мен!“ В болницата му казват истината. Бил е в безсъзнание точно 3 минути. След инцидента, животът му се превръща в ад. Той се прибира в своята истинска квартира. Малка, празна и разхвърляна. Няма жена, няма деца, няма 10 години живот. Той е в тежък траур. Изпитва болката на баща, изгубил децата си, но няма нито едно доказателство, че те някога са съществували. Депресията го поглъща. Той спира да излиза, спира да се грижи за себе си. Всяка вечер той сънува децата си и всяка сутрин пробуждането е нова смърт. Той изпитва физическа болка в гърдите си от липсата на хора, които според медицината са били само електрическа искра в зашеметения му мозък. Развива тежка форма на деперсонализация. Нищо в реалния свят не му се струва достатъчно истинско. Той не може да започне нова връзка, защото се чувства така, сякаш изневерява на жената от съня си. Това е историята на случая „Лампата“. 10 години любов, бащинство и спомени, заличени от 3 минути реалност. Сега искам да чуя вашето мнение в коментарите. Възможно ли е човешкото съзнание да бъде толкова мощно, че да симулира цял един живот до най-малкия детайл? Или това, което е преживял този мъж, е било нещо повече от халюцинация? Случвало ли ви се някога да почувствате, че нещо в реалността около вас просто не е наред? Точно както онази червена лампа. Напишете какво мислите, чета всеки ваш коментар. Благодаря ви, че бяхте с мен и до следващата история.